актуализация на пенсиите и запазване на размера на майчинството, на обезщетението за болести и за безработица. Това предвижда проекто бюджета на Държавното обществено осигуряване за следващата година, с който БТВ разполага. През юли пенсиите ще се актуализират с 6,7%. Със същия процент ще се увеличат и минималната пенсия за стаж и възраст, както и социалната за старост. Запазва се размерът на майчинството за втората година на детето от 380 лева на месец. Без промяна остава и минималното обезщетение при безработица, както и правилата за болничните. Заради планирания ръст на минималната заплата ще расте и минималната сума, на която самоосигуряващите се плащат вноски. Тя става 610 лева. Толкова се предлага да е и за земеделските стопани и тютюнопроизводителите. Подробностите сега по темата. От Мария Ванкова. Добър вечер. Минималната сума за осигуряване се предлага да се увеличи най-осезаемо именно за земеделските стопани и тютюнопроизводителите. В момента тя е 400 лева. Предложението е да стане 610 лева. Т.е. тези хора ще внасят доста повече за осигуровки до година. В останалите дейности на икономиката няма договорени нови минимални осигурителни доходи, така че промяна в тях ще има само за длъжностите, на които хората се осигуряват на минималната заплата. Тъй като тя ще расте, автоматично ще расте и техния минимум за осигуряване, а максимумът за всички остава 3000 лева. Красимир разчита на 250 кошера и меда, който произвеждат пчелите, за да изхранва семейството си. Осигурява се на минималния праг за земеделските стопани и казва, че ако той драстично се повиши, оцеляването на бизнеса му ще е под въпрос. За мен това не е нормално. Защо? Защото ние сме принудени да продаваме пчелния мед, който изкарваме на много ниска цена. Без промяна остава минималното обезщетение за безработица, болничните и майчинството. За втората година на детето НОИ ще продължи да плаща 380 лева на месец. Искам да се върна на работа. Не са достатъчно тези пари, ако човек иска да се издържа само на тях. В Кодекса за социално осигуряване се регламентира видът на документите, които работодателите трябва да съхраняват по повод осигурителните права на хората и как да ги предават в НОИ, ако прекратят дейността си без правоприемник. Изрично се записва и срок до 4 месеца, в който НОИ трябва да сметне пенсията. Таванът от 1200 лева остава. Особени изненади не виждаме. Остават, разбира се, много нерешени проблеми, които са поставени в отделните години. Сред нерешените проблеми според бизнеса са ползването на права без реално да са внесени осигуровки и първите 3 дни от болничния, които ще продължат да са за сметка на работодателя. Утре надзорният съвет на НОИ ще разгледа проекто бюджета на общественото осигуряване за до година, без значение дали ще го утвърди или не. Той ще продължи по пътя си до окончателното му гласуване от парламента. Благодаря, Мария Ванкова, за проекта бюджета на Държавното обществено осигуряване.